говорим за млади хора. Как е този младеж Александър? Това приятел Александър. Много го обичам това дете. Той е просто невероятен. Много ти благодаря. Добре, последни дни в детската градина, след което отиваме в любимата ми Варна. Все такова дете ли е? На почивка. Различен, внимателен, фин, такъв. Той е емпат, да. Той е много чувствителен, което се опитвам да му помогна да култивира и да превърне тази чувствителност в една добра емоционална интелигентност, за да не е тъжен и, и неадекватен. София, моята София прекрасна, тя е такъв генерал. Тя има изключително мощен глас и командори вкъщи, с което ние се разберем, че трябва все пак нали, командирите да са... да не са прекалено много, да не са повече от войниците, да се вика. Но тя пък много силен характер. На две години е вече. Пее, вярно, за сега.